Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт и ще правим някакви неща в Майнкрафт. Тук имам тъпи пустина, ще играем най-тъга карта, която съм я превъртал вече 12 000 милиона пъти и ви писна да играем за клипа. Така. Да, както виждате, имам 25 милиона неща. Които искам да изхвърля. Ще падна, бе. Той ми беше даден 2 пъти. Ще се дам. Те ми бяха дадени, заради това няма да ги хвърлям. Паркур! Аз викам, аз съм много добър в паркура, бе. Уиди, успях. Тя диаманти откъде са? Няма значение. Така. И да започваме, сигурно ще има бестфейли на Евър. Втори сте за фейла ми. Уиii! Задобрял съм. Ау! Не. Ау. Чакай, бе, защо не умирам? Не! Какво ми стана, бе? Искам да умра.